започна с това, че всеки изразява себе си по различен начин. И дори този фестивал, който в момента е прекрасен пример за това колко различни начини има хора да изразяват себе си и колко сме различни всички. Някои рисуват, снимат, пишат, свирят на пиано, на някакви инструменти, които не знаем имената. И някои според мен, дори организаторите, един вид изразяват себе си, организирайки това събитие днес. И раздайки пари на разни неща в България. Но да, може да пишем. Така, ние, аз и Мими, което няма, пишеме, като нещо се творческо писане, както знаете, и не означава да си пишеш домашните по английски на съучениците. Защото, да, ако имате съученик, който каже, че занимава с творческо писане, не му дайте да пише домашните. Ние, творческо писане, писане по свободена форма, разкази, дори книги, специално ние пишем блог, нали, може и по отделите. И като цяло не се получават много добре структурираните аргументи и изказвания, като това, например. Тук на тези картинки, както ясно се вижда, горе какво представлява това да пишеш творчески, какви проблеми се сблъсква човек, който пише така. Постоянно, значи, за да започнеш да пишеш, ти просто имаш някакви идеи в главата, някакви герои, някакви персонажи и тя ще ги написаш, защото не знаеш какво да правиш. В смисъл, написали филм на Паскас. Идеята е, че в тези творби, които пишеш, примерно, да речем в случая нашите ще говорим повече за романи, за по-обемни творби. Тия творби значи много за тебе. Защо? Така, следващия слайд. То е... Да, няма много в това, което говоря, но все пак да видите. Имат много, специално за мен и за Мими, но може да бъдем свой личен опит, че нашите... Примерно аз съм писала около 2-3 книги, които са много важни за мен, не защото смятам, че съм литературен гений и те са прекрасни, ами защото примерно в героите, които са ми близки, по моите проблеми, моите идеи и по някакъв начин аз не съм открила толкова себе си, ами какво бих могла да бъда и какво може би трябва да бъда. В смисъл, докато пиша специално едната книга, аз самата, понеже бях по-малка, бях на 13-16 години, и просто усетих, че променям някои неща в своето поведение по начин, който примерно героите се държат. Защото в един момент ти пишеш за героите и ти ги смислиш, примерно той е къси, па е какво си. Обаче в следващия момент те вече сами почват да си пишат някакви неща и ти само там седиш като проводник на идеи. Така, за Мими тя също е написала доста книжки, даже повече от мен. Тя пише на английски предимно, т.е. вече пише на български, не? Ама преди по-малко пишела на английски, не знам, защо може би ходила много британка. Тя ще ви цитирам какво казва за нейните творби, защото и толкова е. Тя казва, че за мен тия 7 книги, значи тя написала 7 книги, са моето най-голямо съкровище, по-скъпи са от поредния модел iPhone или BMW, защото в тях съм разкрила себе си. Както виждате, за един автор, неговите творби, ако не ги изтрие на момента, в който ги напише, защото са ужасни, те остават много важни за теб. Така, следващия слайд. Така, да речем, че вие сте един такъв автор и сте написали вашата творба, която ви харесва и сега какво правим с нея? В смисъл, тя седи известно време, седи и вие се гордеете, че сте написали. Обаче какво правим нататък? Значи, професия писател, такова нещо, трябва да се признаем, че не съществува много такова нещо. И също така, обаче, искаме тази книга, написали сме в случая роман, време, и искаме тази книга да достигне до много хора. Искаме въобще други разкази, каквото и да пишем, да достигне до хората по някакъв начин. И ако не дойдем на някой виж фест, да ни кажем на хората, какво правиме, има някои други опции, които може да използваме. Например, да участваме в разни литературни конкурси. Те са наистина много хубава възможност, като изключим, че имат по 1 милион изисквания, включително за обем, за формат, за тема, зависи какво е живото там, да трябва да се съобразиш, нали, какво да напишеш. И в случая, не че не става, нали, ама в момента може да се пише точно тази тема, нали. След това имаме, аз го казвам това, ще напиша, защото литературни конкурси за последните 8 месеца стигна съм изкарвала 20-30 и мога да кажа, че само един беше хубав, който спечелих. Мими пък е ходила по много издателства, тя е директно при хората, които занимават си работи. И в издателство всички казали, че нали, това, което е писала, много хубаво, много приятно. Обаче няма какво го издават, защото издателствата издават автори. Ние очевидно не сме автори, защото първо сме на 16-20 години. Второ пишем, ама никой не ни знае в крайна сметка.
Така, какво се издава в България? Ще ви кажа малко по-нататък в тези часове, че съм се объркал вече. Да, лични блогове в интернет, разбира се. Адски много хора имат лични блогове в интернет, има такива пости в интернет, има толкова бездарни блогове в интернет, но разбира се има и много хубави блогове. Има наистина много талантливи хора в интернет, които пишат. Аз съм попадала на такива, ясно съм попадала. Включително ние сме имали блогове, които са те така за кръста. Идеята, че този блог не ти върши работа, отново ако нямаш вече някаква репутация, нали, някой да почита този блог. Иначе, ако чакаш на случайно, нали, Google няма да покаже твоите разкази, ако някой напише литературни идеи на 21 век. Отскоро има възможността да участваме в реалити формати по телевизията. Няма да цитирам никакви реалити формати, обаче вие сигурно сте чували. Както и да е, идеята на реалити формата, един реалити формат в писане, това е иновативна, интересна идея, но идеята е да представи писането по-скоро като атрактивно за околните. Аз си признавам, че писането не е особено атрактивно за хората около мен. Аз седа и си пиша, а вие седите и ме гледате и ще правите, които смятате, например. Не е особено интересно, разбира да четете вече какво съм писал. Добре, роднини приятели също е са опция, да пишете повече и по-обемни неща, защото напишете един хубав параграф с 5 клас, майка ви го прочете и е много горда. Обаче, като напишете вече, почне да юхате през една седмица с някакви разкази и някакви или мамо, написах роман, няма да го прочетая сега. Защото има по-важни неща, тази къща няма да гледа сама, крайна сметка. Така, и късмето сте литературни гении, и както казвате на вашия блог, който никой не мога да читава, изнъжда се на някой много богат човек, издател и така нататък, да влезе и каже, този човек, какво се трябва да издадеме. Не, това е защото е много малко ясно. Защо минаваме нататък? Да, това е общо взето според, както аз съм чела всякакви сайтове и източници, как се издава в България книга. И въобще, според специалисти така изглежда книгозаемето в България. Това е един доста лек процес, както може да видите, кавички. И аз нямам шанс да реша да своите. Така че, минаваме нататък. Да, след като толкова много хора пишат, защото аз съм гледам, че хора пишат и пишат хубаво, или поне след като е толкова важно за нас писането и искаме нашите неща да стигнат други хора, защото с крайна сметка за какво е написана една книга, поне да бъде прочетена. Една книга, която вие не сте чели и никой няма да прочете. Това е ужасна книга. Мисля, ужасна съдба. Ние почваме да задаваме някакви въпроси. Какво може да променим, защото, както се вижда, е този велик цитат на не знам кой. Обаче, ако нещо ти харесва да го промениш, и ние оттам този цитат почваме да мислиме какво може да променим. Значи в България издават много неща, които ще се купуват, защото в България сме по-малко хора, нали? По-малко книги, по-малко хора да купуват книги и така. Издават се много чуждестранни автори, които са проведени от чужбина. За български автори основно се издават пълно сценаристите на шоуто на Слави, защото са забавни. И не знам, има един-двама хубави са наистина авторите. Ако сте от YouTube, примерно тези с каналите, де сте много популярни вече, те също се издават, да. Друго, което се издава в България, много съвременна литература, но от други страни, от Америка, от Англия, Германия, Франция, някакви такива готини книжки за разтоварване. Сега, защо издаваме тия книги? Примерно не издаваме готините книги за разтоварване, които са написали българите. Защото тия книги купуват готови, превеждат ги нашите издателства и те по чужбина са продали много милиони и написват на корицата, това е бестселър. И хората купуват, нали? Може да не го прочитат, но купуват. Това е доста комерциален бизнес, мога да ви кажа. Не сте го очаквали, но литературата е доста комерциален бизнес. Така, идеята е защо тия хора се продават толкова много бройки в чужбина, като техни книги не са примерно много по-добри от тия, които в България, нали, ние хора издателства не могат да издадат. Идеята е, че там има много повече население. Освен това, хората имат нещо, което се нарича литература на гет. Което, примерно ти, като си една дама вече на възраст и по течение от семейния живот, тя ще пишеш голяма драма. Написваш я и отиваш при твоя литература на гет, който има комисион за тази работа, но сега като може да го посетиш. Как се да отиваш и той ходи по издателствата, спори, хвалите, чете, помага ти. След това, особено за книгоиздаването, има как, нали, авторите не трябва да са затворените, замислени хора, които, нали, не смеят нещо да кажат, аутсайдери. Те трябва да рекламират себе, да рекламират какво правят, така нататък. Да, и литературни агенти помагат в тия работи. Идеята е, че тия литературни агенти ги няма в България. И то защо? Отново защото ви казвам, че ние сме по-малка страна и литературният агент печели процент печалбата на книгата, която издава. В смисъл,
България, т.е. чужбина, дори да са написали някаква не особено добра книжка, много хора, поне 1 милион човека ще я купат, защото нали, има 30 милиона населени. Някой си минава и решил да си пазува и айде по вашата книжка, не че дори ще я погледне. Така че, или пък ще я погледне, ще я прочете, за да се разтовари след някоя тежка работна седмица, нали? Което е хубаво, защото как да си написа тази книга за прочета. И как да литературния ген ще чете много по-и от продажата на твоя книга. България сигурно и Конституцията не е тирижена повече 10 000 пъти. В смисъл, няма просто толкова много хора, които да купуват и затова литературния агенти няма, защото те няма какво се издържат тия хора. Затова ли... Да, може да кажете. Стигнахме до извода, че след като книгоизданието в България не може да е особено печелившо, нали? Не може да сме професия писател и да караме БМВ. Няма проблем според мен, то да е благотворителна кауза. И благотворителната кауза е да се осъвремени и да се обогати съвременната българска литература. Защото аз лично мога да ви кажа, че има много хора в България, които четат, има много хора, които пишат. И това е много хубаво, защото в момента в тези условия има много хора. Представете колко повече ще тия хора, които четат и пишат, ако имахме по-лесни условия, нали, за достъп до неща за четене и писане. И ето ви най-сетне нашата идея как да стават тези условия. Това е да създаде фундация, налична фундация, защото е с благотворителна цел. Самото име не е фундация, държа да отбележа. Всеки може да си изпрати своята творба да бъде издадена. Първо става въпрос за по-обемни творби. Например, аз съм написала някакъв роман и се чудя сега, много ли съм добра, не съм ли много добра. Изпращам го на тия хора там. И какво става? Така, тази фундация издава абсолютно всички романи, които и си изпрати. По два начина. В смисъл, има първи, втори и трети етап. Не е толкова сложно, колкото ще ви изглежда следващите слайдове. Така, фундацията работи в асоциация за възможно най-много издателства в България, големи и богати издателства с медии, с всякакви хора, с всякакви спонсори, значи много спонсори трябва да има, много пари, много медии, много реклами и така нататък. И развива една хубава онлайн платформа, която, понеже има много медии и реклама, е много популярна. В смисъл, всеки знае, че в тази онлайн платформа много влезе да чете там разни нови аматьори в бизнеса. Или другия вариант е, това е един начин да публикува вашата слова, другия вариант е да публикува направо на книжния пазар да се купува. И как става тази работа? Така, първо, тук това вече го говорихме, нали, първо пишете роман, новела, нещо такова, нещо обемно, не сте твърдо засрамени от нея. И я изпращате. Първо си са ясно, че всеки допуска някакви описни грешки и така нататък, няма да е да редактирате максимално добър да изпращате. И изпращате на фундацията и какво става? На първи етап, да речем 3 човека. Може да са 5, може да са 10, може да са 2, зависи. Тази фундация работи на благотворителни начала и хора, които ще четат за безплатно. Там с тези комисии. Те четат 3 човека и примерно решават, че е хубаво. Интересна е, добре. Пишат примерно някакво лично мнение, пишат някакъв вид рецензия, слагате в някакъв жанр, ако не си я сложи, в смисъл. Не знаеш да сте писал фентази или хора. Да. И ако е хубаво, просто публикувате на онлайн платформа, в която вече казахме, че много е формирана и посещавана. И ти вече там имаш профил, може да си сложиш някакви всякакви блогове и всичко, нали? И хората да гледат, ако им хареса тази това, което пишат, да гледат и друго скоро нещо. Ако обаче вече, защото в тия 3 човека, двама са някакви нормални доброволци, които просто четат, ма един да е някакво малко по-еродиран в литературните среди. Ако има някаква изключителна литературна стойност, който е това, и я изплащат на втори етап. На втори етап са само някакви много образовани хора, които първо учат книгоиздаване, литература, филология, такива неща. Те четат, редактират, викат по тебе, говорят, вижте, тук добра ти идеята, ама не си е изразил много хубаво, ако можеш малко по-ясно да я напишеш. И така нататък я плаща на трети етап. И сега трети етап. Една много хубава схема. Аз съм много добра схема, както виждате. Всичките ръкописи, така ги наречеме, които са вече минали първи и втори етап, оценени са, някакви критици са ги гледали, нали, под лупа едва ли не, всичко им е прекрасно и смятат, че или са на много актуална тема, нали, много ще се купува такава книга, или пък са просто много ценни като литература и трябва да бъдат издадени. Те се струпват така на трети етап. И ето ви партниращи издателства, които говорихме сега са възможно най-много. Защото и всеки партниращ издател си избира коя книжка да се издаде. И се издава, първо издателство, там сега няма да стигам да става литература, но кой издателство и се ги издава. И първо влизате в книжарницата, това е най-голямата критика, и
има, нали, винаги има едни маси с нови книги, бестселери, но има една маса, която пише заглавие от фундацията, която не се казва фундация, но има някакво яко име, което не сме измислили. Да, идеята е, че тук има една уловка за издателите, в смисъл, ако има тук някакви издатели, да си знаят. Примерно, да речем в началото на годината, или там, които решават да се партнират с фундацията, казва, аз поемам ангажимента да издавам 5 книги в тази фундация, нали, ако има 5 други книги, да си приятели. И този, който е другия казва, аз ще издам 4 книги, нали, толкова пари имам, толкова ще издам, другия казва, аз ще издам една книга. Добре. Идеята, че който има 5 книги, първ избира от ръкописите, който си избере, който му харесва, този, който има 4 втори, така, колко повече книги са завели, те първи избират, нали, кои книги